Здравейте! Не сме се виждали скоро, но в днешното видео ще ви покажа какво ново съм си взела в периода, през който ме нямаше. Като тук искам да вметна, че всъщност посетихме Турция за един уикенд и малко час така премина в пазар, така че имам няколко неща от там, които да ви покажа. А другото са продукти и неща, които съм си купила в последно време и се надявам да ви е интересно. Така че ви пожелавам приятно гледане, като тук предупреждавам, че няма да има само козметична част, ще има и за така за накрая ще ви оставя някои малко по-различни неща, така че вие си преценете кое искате да гледате, така че ви пожелавам приятно гледане. В Турция едно от нещата, които си взех, ето този голям комплект, който сега ще отворя, за да ви покажа какво съдържа вътре, като няма да държа много време така, тъй като доста тежи. И ето това е и самия комплект. Оставям го за една секунда тук, за да мога да ви покажа какво имам вътре. В комплекта имаме, това е спрей за тяло и искам да се извиня за вида на маникюра ми, но просто да, не е особено приятно. Това е лосьон за тяло. Това е и самият парфюм, като определено не е в мой стил самата опаковка. Не ми допада, но ароматът наистина е много приятен. За съжаление не мога да ви го опиша, но е наистина специфичен, но в никакъв случай не е задушаващ и много тежък, но пък е траен. Като тук интересното беше, че в магазина всъщност и унисекс ароматите бяха в такива опаковки и жената даже ми предложи за приятеля ми такъв аромат, което, нали си представяте, за подарък за мъж как би изглеждало, но явно за тях е нещо нормално, както и да е, сега така са преценили, така са направили, но ако съдех по външния вид на парфюма, никога нямаше да си го взема. Наистина, ако имате възможност, обикновено тези магазини имат така щанд в някои от моловете и предлагат такъв тип парфюми. Погледнете, имат според мен доста сполучливи аромати. Това, което е парфюмен спрей за коса. Между другото, самия парфюм така изглеждат доста добре другите, които са не тези пукавите, но ето тези продукти просто в опаковките им имам чувство, че са от някой много подозрителен магазин, но просто така изглеждат. Според мен са доста добри, поне по това, което виждам, докато съм ги в периода, в който съм ги използвала. Ето това е дезодорант за дезодорант всъщност, като както виждате на мен ми изглежда като такъв, който може да си закупите от левче, но както и да е, няма да ги съдим в момента. Аромата наистина ми харесва, парфюмът е траен, допада ми като аромат, така че ще си ги използвам и както виждате наистина ще ухаете доста силно и колкото и да не е натрапчив аромата, ще стане. Просто не съм аз, ако не си купя парфюм, откъдето и да е. Друго нещо, което си взех от Турция, са ето тези две матови червила на The Balm. Припомних си така едни доста години назад. Това всъщност бяха първите ми малко по-скъпи продукти, като не знам дали знаете, но в Турция те са си другерийна марка и се продават в магазините тип, както е при нас, Лили и DM, като аз се спрях на тези два цвята и сега ще ви ги покажа, за да придобиете представа. Реално са доста близки помежду си като цвят. Сега ще ви ги покажа. Ето това е този цвят, а ето това по-тъмното е този цвят. Както виждате са доста сходни като цветове. Сега ще ги тестваме и на ръката, за да ви ги покажа.
Ето това е по-светлият нюанс. А това е по-тъмния, като няма много голяма разлика между двата нюанса. Ето така изглеждат. Като това, което мога да кажа за тях е, че са матови, имат ментово усещане, но мен специално са ми много приятни и са едни от най-комфортните матови червила, които съм използвала, като аз не съм използвала много висок клас матови червила, повечето са били други ригни и затова на базата на тях тези наистина са много добри, защото изсъхват, но не се впиват в финните линии на устните, защото моите са много сухи и за мен това наистина е важно. Седи много добре червилото, бих казала, че е сравнително издръжливо. Разбира се, ако ядете много мазна храна, ще се изтрие, но ако пиете напитки, то няма да мръдне. Така че класика е, няма какво повече да ви казвам за тях. Предполагам, че много от вас са ги пробвали. И между другото, когато ги видях, ме удари някаква носталгия и нямам нужда от червила, но просто нямаше как да не си взема. Нещо друго, което си взех е на Physician Formula, да, точно така. Ето този контуриращ стик, като имаше два нюанса. Този, който се спрях аз, е по-светлият. Изглежда по ето този начин. Тук в България, мисля, че го има по сайтове, ги има. Само да го... Ето го с такъв апликатор е. Ето и така изглежда. Изглежда много наситен и много тъмен, но когато се нанесе върху кожата и се разнесе, изобщо не е толкова страшен като нюанс. Ето виждате, доста бързо изсъхва. Тук стана обаче голямо мазане. Все още обаче не съм тествала така по-продължително този продукт и не мога да споделя мнение, но това, което мога да кажа всъщност, че го тествах един път и там, където го бях нанесла, така ни излязоха доста пъпчици, а сега смея да твърдя, че те доста са се редуцирали. Говоря в последно време и не е много типично да ми излизат пъпки, така че има някаква вероятност да е от този бронзант, нещо, което мен много ме така опасяваше да не се случи. Всъщност това си е контуриращ продукт, тъй като може би казах бронзант, но да, доста ще ме яд, ако той е причината да ми излизат пъпчици, но с течение на времето ще споделя. Както знаете, доста хора от Турция си купуват перилни препарати, омекотители и така нататък, но аз реших да си спестя това удоволствие. И всъщност единствените неща, които си взех свързани с пране, са ето тези спрейчета на тази марка, като се спрях на този, който е жълтия. Всъщност как ги избрах? Просто тях не ги бях виждала в магазините, които се намират в града, в който живея. Други цветове съм виждала, но не бях виждала специално жълтият. И този, който е червен, най-вероятно ги има в България, със сигурност всъщност ги има, но не ми се поръчваше онлайн и видях, че това е златна възможност да ги пробвам. Много харесвам тези спрейове, защото ароматизирам гардероба си с тях. Някой път пръскам и завесите с тях, килимчетата в апартамента, постелките на дивана, на леглото. Въобще навсякъде пръскам с тях. Единственото, което така би ви казала да внимавате, е да не пръскате пода, защото върху някои повърхности остава като по-мазен филм. Всъщност това не ми се е случвало точно с тези ароматизатори, но тези на Ленор ми се е случвало, така че ви предупреждавам генерално. Не говоря специално за тази марка. Просто става един мазен филм и започва да се хлъзга пода. Просто да внимавате, за това ви го казвам. Но иначе са страхотни, много ги харесвам. И си взех и още два мънички, които между другото мисля, че съм виждала и тук. Специално синият, но реших да си ги взема. Много са сладурски и
Много ми харесват. Като аромат в момента от всички съм пробвала само синия и наистина е страхотен. И май свършихме с продуктите, които си взех от Турция. Започваме с останалите неща. Всъщност в Лили издебнах ето този продукт на Cosrx на промоция. Всъщност той е BHA киселини и изглежда по ето този начин. Сега ще ви го покажа. Ето така изглежда. Като все още не съм го тествала и не мога да споделя мнение, но ми беше препоръчан, защото се справя чудесно с черните точки и въобще несъвършенствата по кожата. Така че ще споделя така в времето. Ще се радвам, ако вие сте го ползвали и имате някакво мнение, да споделите. Ще съм ви много благодарна. Онлайн успях да си поръчам на La Roche-Posay този фондютен, само че в нюанс, който е номер 10. Тук в магазините не го намирам. Най-светлия, който намирам е цвят 11, който ми е леко тъмен. Сега ще ви покажа този как изглежда. Ето така. И наистина е много по-подходящ за моя цвят на кожата. Това е единствения фондютен, който съм ползвала към момента и не са ми излизали пъпчици, не ми е запушвало порите. Много съм доволна. Наистина доста добре така изравнява тена на лицето. Бих казала, че е покривен. Нали, не е най-покривното нещо, което сте ползвали, но със сигурност не е като CC BB крем. Доста по-покриване като консистенция. Много съм доволна. Неведнъж съм ви го показвала и всъщност мога да кажа само хубави думи за него. Като аз не прекалявам, използвам малко количество, може да се надгради. Седи по-скоро матово, но не е прекалено матово. За мен е доста подходящо за хора, които са с помазна и акнеична кожа. За хора с суха кожа не мога да твърдя как би седял, може да дойде по-сух, но това, разбира се, трябва да се тества. Ако някъде имат мостечки, може да ги помолите. Или някоя приятелка, ако има също, това съм го правила, просто за да не си давате парите на вятъра. Така, нещо интересно, което открих в DM е този продукт на Балея, който е под формата на рулонче. Има си и капаче, което се е заклещило. Този продукт може да се използва като фиксация на косъмчетата, които стърчат, ако се вързвате на опашка или в ежедневието. Много съм впечатлена от това мъничко нещо. Наистина е страхотно. Не омазнява и не отежнява косата. В същото време добре я приклажда. Като ако минете след това с четка или гребен, почти не може да се забележи, че имате нанесено нещо. Разбира се, не трябва да прекалявате с него. Но съм много така приятно изненадана за ценовия си клас и действието. Отидох и си купих още 3 такива, така че ако имате проблем с хвърчаща коса, пробвайте го. Аз, тъй като си взех Dyson, ако искате по-нататък, мога да направя видео за него, тъй като за мен поне е доста голяма инвестиция и има какво да кажа от към действията му и наблюденията ми, които имам върху него. Но както и да не се отплесваме, от него косата ми доста штръква, наистина навсякъде. И ако не ползвам такъв продукт, просто изглеждам малко нелепо, като антенки косата ми просто търчи навсякъде. Така че, ако имате този проблем, дайте шанс на продукта. Ако не ви хареса, не е скъп, така че няма да ви е жал. По-скоро няма да ви е яд. От много време исках да пробвам продуктите на Redken, но не ми се инвестираше в продукти за коса, защото за мен Kerastase с Redken са ми малко по-скъпи за това, което мога да отделя за такъв тип продукти, но ги открих на страхотна промоция след много дълго ровене. И тук искам дебело да подчертая, че аз много от нещата ги дебна на промоция. И винаги, когато имам някаква оферта на нещо, което знам по принцип как върви цената му и наистина е изгодно, си ги купувам и просто се запасявам.
и затова всъщност и се получава едно такова събиране на продукти, но това е страхотен вариант, ако искате да пробвате неща, които наистина ви харесват и да са на по-ниска цена. Като тук искам да вметна нещо, че по никакъв начин не искам да ви стимулирам да купувате големи количества козметика. Нямате нужда от това, знаете, казвала съм ви го. Просто на мен това ми е страст и това е една от причините да правя такъв тип видеа, просто за да съм полезна, а не просто да си купувам и да си ползвам някакви продукти. Взех си, навън май ще има буря, взех си ето този шампуан и балсам на Redken. Доста ще ми е любопитно да ги тествам и да видя дали наистина има разлика и дали си струват парите, така че ще ви споделя. Все още не съм ги тествала. И нещо всъщност, което си го купих с парички, които ми бяха дали за 8 март. Е продукт, който много исках да си взема. Всъщност не съм го виждала много в интернет пространството, извън TikTok, защото аз не използвам TikTok като социална мрежа. Така че ви го показвам, за да не ви бавя. Това е на Guerlain. Нищо до сега не съм имала на тази марка, но това е, сега ще ви го покажа. В ето този цвят е 01. Искам да видите опаковката. Колко е красива. Наистина много красива опаковка. Ето това е и самия продукт. Много е красив. Това е бронзираща пудра. Като аз избрах цвят, който е с светъл цвят и цветната част е прасковен нюанс. Ако може да го видите и вижте как красиво блести. Просто е разкош. Наистина страхотно удоволствие да го притежавам. Като го има и в по-тъмни цветове, пак с прасковен цвят. Има и светъл и тъмен вариант с розово, но аз избрах прасковеното. Имате и огледалце. Невероятен продукт, много лесно се работи с него, много е лек и наистина се усеща, че е по-висок клас. И специално за него би казала, че си заслужават парите, които изобщо не са малко, но ако сте така ценители, любители на козметиката, просто му дайте шанс. Ако не държите, така, не ви доставя такова удоволствие, изобщо няма смисъл да давате такива пари. Има наистина много хубави бюджетни продукти, които да ви вършат такава работа. Така че си прецените сами за себе си, но продуктът наистина е хубав. И тук приключихме с продуктите. Всъщност това, което исках да ви покажа, са 3 неща, които ми бяха като част от подаръците за 8 март. Единият подарък, всъщност извън пари и такива неща и цветя по-скоро, защото знаете, че това се подарява. Получих и ето този букет на Лего, като по принцип за 8 март не получавам такъв тип подаръци, но така тази година бях много приятно изненадана от майка ми и тя всъщност ми подари такъв букет. Стана ми изключително мило и нямам търпение да го сглобя. Като цяло не съм редяла никога Лего, дори като дете, така че сега наистина ще му се насладя и ще ми е доста интересно. Знам, че тези цветя доста нашумяха, но ще видим дали това ще ми подейства успокояващо или по-скоро ще ме изнерви. Така че нямам търпение да го подредя. Даже съм купила и ваза за тях. Нещо, което получих е ето тази чаша. И тук искам да кажа, че аз имам и страст към чашите. Както моя приятел казва, към какво ли нямам страст. Но искам да ви покажа тази чаша, която за мен е много красива и пролетна. Наистина е страхотна. Много нежна, красива и просто на човек да му е удоволствие да пие кафе или чай в нея. Наистина е страхотна и ако ви е интересно, мога да ви показвам
Като цяло чаши, които получавам, тъй като хората, които ме познават, знаят, че обичам и вече наистина няма къде да ги слагам, но винаги им се радвам. И последното нещо, което беше заедно с чашата, е ето тази книжка на Ван Гог. По принцип аз съм огромен фен на Ван Гог. И тук всъщност книгата е на английски, но е направена много красиво, както може да видите. И тук е описано историята на самата снимка, на самата картина, извинявам се. И наистина много така добре направено, поне по мое мнение. И това смятам, че е идеален подарък за хора, които се интересуват от изкуството на Ван Гог. Такива подобни книги мисля, че има и за други художници, така че може би това е марката. Така че това е издателството, а не марката, просто някой вече се измори. Така че според мен би било страхотен подарък за ценители. Така че исках просто да ви го споделя, защото за мен наистина е много красив и не знам защо се отварям на тази картина, но явно тя се пада някъде по-посредата. Ето, вижте за какво става въпрос. Не знам, аз специално много и се зарадвах. Така че ще си я прочита и ще си упражня английския. Благодаря ви, че гледахте. Това видео беше малко по-различно, но се надявам да ви е било интересно и ще се радвам да се видим в следващото видео. Ако ви искате да споделите нещо, ще се радвам да го направите и ви пожелавам да сте здрави и ще се видим в следващото видео.